бъдещето на град Пловдив в музикалното изкуство. Една вечер тук при нас звезда паднала отгоре, на която ще се радваме години наред. Аплодисменти за Елеонора! Здравейте! Елеонора, знаеш ли с какво отбелязваме, нали? 26 юни, световен ден за борба с наркотичните. А, така. Да. Ти имаш приятели много, нали? Да. Имаш във Фейсбук колко са? 20-30 хиляди? Да, 50 хиляди. Не, защото важно е, когато наистина момиче, вече така бих казал популярно, като теб, с такъв талант в пеенето, наистина когато кажеш една приказка, хора, спрете се. Наркотиците са вредни. Какво вредни? Да. Те направо погубват, спрете вредни се. Са... Те чуват, слушат. Да, да. Добре, сега какво ще пеем? Ще пеем Последния път и Color Love. Окей, аплодисменти за Елеонора! Безкрайен път, вървя, не спирам, още безкрайни.